Добре дошли! Днес ще разгледаме как можете лесно да проверите какви маршрути са изминали шофьорите през деня. Когато кликнете върху дадено превозно средство и се отвори информационният прозорец, имате възможност да натиснете маршрут за деня. При по-дълъг маршрут зареждането отнема повече време. Изчакайте. След като се зареди, получавате преглед на всички маршрути, които това превозно средство е извършило през деня. В горната част на екрана можете да видите името на превозното средство, датата и часовия диапазон. Вдясно са обобщени броят на резките ускорявания, резките спирачки и паркингите за деня. Под това се намират няколко опции, с които можете да включвате или изключвате различни слоеве на картата за по-голяма прегледност. Покажи събитията. Показва местата, където е настъпило рязко ускоряване или рязка спирачка. Това са действия, които увеличават пътния риск и разходите за поддръжка. Покажи спирките. Показва продължителността на всяка спирка. Червена точка означава над 15 минути, жълта – между 5 и 15 минути, а зелена – между 2 и 5 минути. Това позволява контрол върху поведението на шофьора. Покажи престой. Показва престоите, номерирани последователно от първи до последния за деня. Устройство. Покажи зони. Зоните са важни точки на картата, които шофьорите трябва да посетят и да изпълнят определена задача. В горния ляв ъгъл на картата се намират бутоните Map, Satellite и Измерване. Инструментът за измерване позволява да измервате разстояния директно на картата в метри. Като поставите две точки, системата автоматично изчислява разстоянието между тях. В горната част на екрана се намира лента с плъзгач. Когато я движите, едно от пътуванията на картата се откроява, линията му се удебелява. Едновременно с това, информационният прозорец се актуализира в реално време и показва как се е променяло състоянието на превозното средство, скоростта, акумулаторния ток, температурата, влажността и други данни. Виждате също и номера на текущия маршрут. Ето тук минаваме от първия към втория маршрут. Освен ръчното превъртане, разполагате и с плеер. Изберете скорост, натиснете бутона за възпроизвеждане и гледайте как пътуването се разгръща автоматично върху картата. Чрез клик върху стрелката се пренасяте в таба Маршрути, където можете да видите същата информация, но в текстов формат и с повече подробности. Бутонът Бърз маршрут ви позволява да останете в същото меню, докато бързо превключвате между различни превозни средства и проверявате техните маршрути. Това е полезно, когато искате бърз преглед на дейността на няколко превозни средства, без да губите време в навигиране между различни менюта.